Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин премиер, правителство, което оглавявате, беше избрано превъзможно най-тежки условия. Имам предвид не само тоталната социално-икономическа криза, но имам предвид и усещането за разпад на демократичните институции и на държавността. Суверенът постави пред народните представители от 42-то Народно събрание най-трудната за решаване задача – да се сформира кабинет като крайна необходимост, кореспондираща с националния интерес на България, при отсъствието на ясно изразено парламентарно мнозинство. Беше необходимо да се консолидират усилия, за да е възможно избирането на кабинета Орешарски. Предвид на факта, че срещу нас стои една изключително сериозна деструктивна сила, която има за цел да съхрани престъпните схеми на предишната власт, при положение, че срещу нас стои силното обществено очакване от бързи и решителни мерки, ние, народните представители, които подкрепяме вас не заради вас самия, а заради плана Орешарски, който смятаме, че е спасителен за България, сме длъжни да проявяваме политическа зрялост, политическа култура, която да отчита примата на общия, на националния интерес пред тяснопартийния. В името на тези цели парламентарната група на Движението за права и свободи подкрепи вашия кабинет. Днес заявявам, че ще продължавате да получавате най-твърдата и най-консолидираната подкрепа точно от парламентарната група на Движението за права и свободи. Когато избирахме кабинета обаче, в своето изказване аз заявих, Движението за права и свободи ще носи доблестно своята отговорност. Не само за успехите на кабинета, но ще споделя доблестно и неизбежните политически негативи от едно управление. Ние дори можем да поемем несъразмерна на политическата си тежест негативи за управлението на страната. Сега към категоричния ангажимент, че ще носим доблестно своята отговорност, който ангажимент потвърждавам, искам да добавя още нещо. Няма да позволим на никого да превърне Движението за права и свободи в универсален виновник за онова, което не се случва или заради своите вътрешнопартийни проблеми и амбиции. От името на парламентарната група на Движението за права и свободи категорично се разграничавам от твърдение като ДПС ни извива ръцете, те са всеядни и лакоми. Първо, защото това не кореспондира с
същността на Движението за права и свободи. И второ, защото това е проява на локална, убеден съм локална, кърджилийска ретроградност от началото на 90-те години на 20-ти век. И господин министър-председател, днес в отговор на това ви заявявам, завършете процеса на назначаването на заместник-министри на областни управители. Нямате проблем с Движението за права и свободи. Ако прецените, съгласувайте назначенията си. Ние нямаме номинации. Ако искате, ги съгласувайте постфактум. Повтарям, нямаме номинации. Не ни трябва власт, за да носим отговорност за властта и за управлението. Надявам се, кърджилийският ми колега да се е успокоил и от тук нататък да впрегне енергията си в името на успешното управление на кабинета Орешарски и за реализиране на плана Орешарски. Защото това няма да се случи без вътрешната кондиция и на двете партии, които стоят зад кабинета. Това няма да се случи, ако вие не намерите сили в себе си да проявите една по-различна, адекватна на времето политическа култура и зрялост. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, господин Местан.